Добре дошли в студиото на Нова българска телевизия. Започва Отзвук от деня с водещи Гергана Добрева и Валентин Иванов. Добър вечер, уважаеми зрители на Нова българска телевизия. Вие сте с вечерното коментарно предаване Отзвук от деня. Аз съм Валентин Иванов. Аз съм Гергана Добрева. Започваме с най-важното, което се случи на днешния 20 ноември 2012 година. СДС номинира Петър Стоянов за член на Конституционния съд. Той ще мисли 3 дни преди да реши. Съдия Венета Марковска се оттегля в пенсия. Това съобщи самата тя пред агенция Фокус. Близо 400 хиляди лева са били източени в Института по експериментална морфология и антропология на Българската академия на науките. На 3 октомври е постъпил в деловодството одитен доклад, в който са констатирани финансовите нарушения. Между 3 и 5 на 100 ръст на туристите през зимния сезон очаква ресорният заместник министър Иво Маринов. Прогнозите са на базата на ранните записвания. България е пример за финансова стабилност след кризата. Това каза министърът на икономиката, енергетиката и туризма Делян Добрев в Шанхай по време на форум "Инвестирай в България", съобщава прес-центъра на Министерството на икономиката, енергетиката и туризма. Драконовски мерки за чисти продукти без примеси обеща министърът на земеделието и храните Мирослав Найденов от до година. Премиерът Бойко Борисов ще се срещне с американския президент Барак Обама до края на годината, съобщават от прес-центъра на МВР. Нов сигнал за бомба в столично училище е получен на телефон 112, съобщиха за Дарик от СДВР. Поредица от фалшиви сигнали за бомба затворих общо от 9 елитни столични гимназии през вчерашния ден, а полицията все още издирва лицата, които са ги подали. Заради обстрел на парламента с домати, полицията арестува дисидента Николай Колев в Босия. Над 40 униформени са били мобилизирани да пазят Народното събрание от протестната му акция. Учени откриха гена, който предсказва часа на смъртта, съобщава BTV. В продължилото над 15 години изследване са участвали 1200 души. Вижте какви са и темите, които ще коментираме днес за вас. Движение днес събра учени, експерти, социолози, политолози, за да дебатират по темата, що е този референдум и има ли почва у нас. Какви въпроси биха могли да бъдат задавани, така че народа да си каже тежката дума и да бъде зачетена, разбира се, и кои са въпросите, които не бива да бъдат допускани. Отговорите на всички тези теми ще разберете в предаването "Отзвук от деня" по Нова българска телевизия. СДС номинира Петър Стоянов за конституционен съдия. Стоянов си даде 3 дена за размисъл преди да приеме предложението. Подробностите гледайте в предаването "Отзвук от деня" по Нова българска телевизия. Нова наредба на Министерство на земеделието и храните от 1 януари разделя фермите. Повече подробности в предаването "Отзвук от деня". През 2013 година очакванията на фирмите са за спад в продажбите и инвестициите и лоша бизнес среда. Прогнозата е на Българската търговско-промишлена палата. Подробностите гледайте в предаването "Отзвук от деня" по Нова българска телевизия. Докато президентът Плевнелиев заявява в Китай, че България е остров на икономическа стабилност, друго пък подобно мнение е изразил и финансовия министър Симеон Дянков. Мястото на България, каза той, несъмнено е в еврозоната, макар в момента кандидатурата за присъединяването на страната ни към валутния блок да е замразена. Това е мнението, което изказал той пред The Time. За влизане в еврозоната, валутния съюз трябва да бъде реформиран и да се развие. При такова стечение на обстоятелствата бихме могли да влезем след 5 години, уточнява още нашия финансов министър. Преди това, че валутният курс в България е фиксиран към еврото, страната ще се присъедини към едината валута в случай, че има напредък по механизми като банковия съюз и ако, разбира се, регионът осъществи реформи, с които да се преодолее липсата на конкурентна способност, смята финансовия министър. С една дума е продължил да дава ум и акъл на другите страни от еврозоната, всъщност на страните от еврозоната, защото те не са другите, тъй като ние не сме вътре. Гери.
Една новина за ивицата Газа. Очаква се днес американският държавен секретар Хилари Клинтън да отпътува за Израел и в сряда да се срещне с премиера Бенямин Нетаняху, предаде агенция Ройтер, позовавайки се на израелски източник. Клинтън се очаква в Израел тази вечер в рамките на засилените дипломатически усилия за прекратяване на конфликта в ивицата Газа. Днес генералният секретар на ООН Бан Ки Мун ще проведе разговори с израелският премиер Вальо. Още една тема, която вече носи финансов характер, но се отнася и към България. Тя всъщност е основно за Франция. Moody's понижи кредитния рейтинг на Франция неочаквано, действително, от 3 главни А, т.е. най-високия рейтинг, който може да има. Много малко са страните, дами и господа, с 3А, като да речем Съединените американски щати, Германия, Великобритания и Франция допреди всъщност часове. Намалението е с 1 единица до А главно, А малко единица, съобщи Financial Times. Агенцията запазва и негативната перспектива пред рейтинга, което означава, че в следващите месеци може да се очаква ново понижение, ако икономическата ситуация се влоши. Това е втората рейтингова агенция, която отнема първокласния рейтинг на Франция през тази година. Припомням, че през януари Standard & Poor's също понижиха оценката си за страната заради нарастващото съотношение между дълга, брутния вътрешен продукт. Припомня това издание. За сега само трета голяма рейтингова агенция Fitch поддържа кредитен рейтинг 3 главни А. Правителството на президента Франсуа Оланд се беше подготвило за този ход, тъй като Moody's още през февруари поставя негативна перспектива пред рейтинга на Франция. По време на работното си посещение в Вашингтон, вице-премиерът Цветан Цветанов се срещна в Белия дом с Джон Бренан, специален съветник на президента Обама по въпросите на контратероризма. В началото на срещата Бренан предаде поканата на президента Обама към министър-председателят на Република България Бойко Борисов да се срещнат в Белия дом през месец декември 2012 година. Джон Бренан специално подчерта, че това ще бъде една от първите срещи на президента Обама с чуждестранен ръководител след преизбирането му за президент. Ще приключваме с информационните акценти с една много интересна новина, която идва от Хърватия. Но е хубаво в края на краищата да си вземат поуки и нашите политици. Бившият премиер на Хърватия Иво Санадер беше осъден на 10 години затвор за взимане на подкупи от 2 чуждестранни компании, предава агенция Reuters. 59-годишният Санадер, който беше премиер на Хърватия в периода 2004-2009 година, стана най-високо поставения държавен служител, осъден за корупция в бъдещата членка на Европейския съюз Хърватия. Загребски окръжен съд призна Санадер за виновен за взимане на подкуп от австрийката Hypo Adria Bank през 1995 година и от унгарска компания МОЛ през 2008 година. Санадер отхвърля обвиненията, които според него са политически, но така или иначе е осъден на 10 години затвор. Това бяха всъщност информационните акценти, които искахме да започнем нашето предаване, дами и господа. Те са изключително горещи. Гореща и темата, с която всъщност започваме нашето политическо издание на предаването. СДС представи кандидатурата на бившия президент Петър Стоянов за член на Конституционния съд. Той казва, че ще мисли 3 дни. Нашия репортер Павел Павлов беше на събитието и ще ни разкаже подробностите. Добър вечер, колеги. Добър вечер на всички, които ни гледат. За първи път аз да си призная, от много години следя СДС. За първи път виждам залата на СДС претъпкана, буквално нямаше място къде игла да пуснеш. Толкова сериозен журналистически интерес имаше към въпросното събитие. От вчера се спекулира около името на това кой ще предложат от СДС за конституционен съдия. Като името на Петър Стоянов дори лъсна на един от ежедневниците с заглавие, че той ще бъде. Още от вчера явно изтекла информация, колкото от СДС да се опитваха... Йордан Соколов и Нели Куцкова бяха другите имена. Също се спекулираше и с тяхните имена. Колкото от СДС да твърдяха днес, поне около 5 или 6 пъти господин Емил Кабаиванов, председателя на партията, се опита да каже, че днес за първи път премиера Бойко Борисов е научил, нацията за първи път е научила, едва ли не господин Петър Стоянов за първи път е научил и той днес, че е номиниран за конституционен съдия. Всъщност информацията явно е изтекла още от вчера. 24 часа имаше чело, именно поради на тази тема. Да, точно за това говоря. Съвсем случайно. И те с нощи бяха научили сиреч днес. Да припомним малко, всъщност до тази номинация се стигна след позволение от страна на премиера Бойко Борисов, който провел разговор с ръководството на СДС и след този разговор е казал: изберете. Нали? Кой беше, Кой беше на събитието? Вчера ли беше, когато Бойко Борисов? Ти ли, Гери, беше или ти? Припомни всъщност от вчера. Как той заяви, че
Това била най-старата, най-демократичната партия, тази, която свалила комунистите от власт и така нататък, и той за това се обърнал към тях да намерят конституционен съдия. Това беше неговото обяснение от вчера. Така мотивира постъпката си и освен това заяви, че депутатите на ГЕРБ, той гарантира, че ще подкрепят решението на СДС. Премиерът не винаги е в благородие. Парламента е демократична институция, така всеки да има собствено мнение. Така би трябвало да бъде. Ето виждаме един благороден жест за пореден път от премиера Бойко Борисов на президента настоящия. А сега съвсем случайно той разбира, вероятно днес, че бившия президент, т.е. преди Георги Първанов, Петър Стоянов е издигнат за кандидат за Конституционния съд. От СДС даже предявиха претенция господин Стоянов да бъде и председател на въпросния Конституционен съд, като самия пък господин Стоянов посочи, че както и ти самият отбеляза, още не е решил, имал 3 дена да помисли, тъй като имал сериозни международни ангажименти. И в този повод искам да те попитам, имат ли от СДС някакъв резервен вариант, ако Петър Стоянов, мислейки 3 дена, се откаже? Не. Екатерина Михайлова, която е от ДСБ всъщност, но от към синята коалиция изобщо. СДС казаха, че изобщо не са мислили в тази посока, не са мислили в посока от към синята коалиция, не са мислили за друго име, освен това на Петър Стоянов. Аз си задавам един много хубав въпрос. Дано след малко Ива Николова ще бъде гост, в качеството на гост в предаването, за да коментира именно ситуацията, която е в момента. Искам да, като репортер ще бъде, искам да си задавам следния въпрос. Кой точно от СДС, от депутатите, ще представи кандидатурата на Петър Стоянов? Защото това е кандидатурата на ръководството в момента. Аз до този момент не съм чул мнението на народните представители, защото има много сериозна бразда между депутатите и техните решения и това, което е на ръководство. Ще бъде много интересно. Интересно ще се види също и какво се крие зад въпросната номинация, тъй като днес веднага започнаха спекулациите, че става въпрос за договорки предизборни от страна на ГЕРБ и несинята коалиция СДС. Сега, само да кажа, че всъщност и БСП днес, макар и опитаха се да не коментират тази тема, но под настоянието на журналисти нямаш как да избегнат темата. В момента виждаме бившия президент, видяхме Петър Стоянов, а сега виждаме и Емил Кабаиванов, който само след минути ще пуснем всъщност неговото мнение, как предлага. Неговото и на господин Петър Стоянов. Който между другото излезе, благодари, каза за въпросните 3 дена и след това заяви на господин Кабаиванов: ти ли оставаш на амбразурата, обърна се и си тръгна. Не позволи нито един въпрос да му бъде зададен. Много ми се искам да припомня, защото ние сме предаване, което се водят дебати тук, да припомня една информация, че изтече преди време информация, преди да се разпадне така наречената синя коалиция, когато Мартин Димитров искаше в Пловдив да я закрепи и всъщност под същия формат да се ява за следващите избори, излезе информация, че именно бившия президент Петър Стоянов, заедно с Боби Марков, с Борис Марков от СДС, бяха тръгнали на вояж из цялата страна, поне така гласи информацията, за да убеждават всички структури по страната да не подкрепят синята коалиция с цел да не влезе ДСБ в парламента. В момента се спекулира също и с завръщането на неговия брат от Европа. Нали, той доколкото... Емил Стоянов, който беше евродепутат. Да, и отстъпи на Моника Панайотова. Точно така. И около тази смяна, тази рокада също има спекулации, че тя е свързана пак с политически заигравки преди изборите. Къде е истината, според мен, съвсем скоро ще стане ясно или в близките няколко месеца. От СДС напълно отричат да имат каквато и да било договорка с ГЕРБ, но днес основно журналистическите въпроси бяха насочени в тази посока. Ваня, само секунда. Ти каза, че от БСП са отказали да дадат коментар. Не, те коментираха. Въпреки, че не искаха, да. Аз успях да намеря реакция от ДСБ, макар че Веселин Методиев отказа категорично да даде мнението си по въпроса. Той каза, че е дочул колеги в СДС, че не са съгласни с номинацията на Стоянов, без да конкретизира всъщност за кого става въпрос. Да. Сега, аз предлагам да видим всъщност мненията, които ти си подготвил от Емил Кабаиванов и Петър Стоянов. Само да кажа чисто архитектурно какво представлява пресконферентната зала на СДС. Тя е правоъгълна все пак и има един щендер отзад с надпис СДС. Той е непрозрачен. Но аз си представям как зад него стои Бойко Борисов. Да видим. Уважаеми дами и господа, днес ще ви съобщя нашата номинация. Тя е ясна.
на президента Петър Стоянов за член на Конституционния съд. Нещо повече. С безспорния обществен авторитет и морал, който притежава господин Стоянов, ние сме убедени, че освен член на Конституционния съд, той ще бъде и естествения председател на Конституционния съд. Направихме тази номинация, защото за Съюза на демократичните сили това е най-естествената номинация. Това е човека, който по безспорен начин доказа, че в прехода през тези 23 години има фигури, които могат да бъдат морални стожери и които са направили така, че България днес да бъде и член на Северноатлантическия пакт и на Европейския съюз. Няма нужда да правя кой знае каква аргументация за днешната кандидатура. Но за нас в СДС господин Петър Стоянов е човека, който трябва да внесе спокойствие, трябва да помогне международния имидж на България, който беше нарушен с този скандал, да бъде изчистен, защото ние имаме нужда от това. С тази кандидатура ние казваме и следното. Съюза на демократичните сили предлага най-достойния си член, защото той трябва да помогне и на България. Благодаря ви, господин Петър Стоянов. Най-напред искам да благодаря на СДС съвсем искрено за тази номинация. Благодаря им и за това, че подхождат към номинацията не като към търсене на работа на един бивш президент, а отдавайки високо значение на отговорността на функцията член на Конституционния съд на Република България. Аз наистина смятам, че това е изключително отговорна и изключително престижна работа. Смятам също така, че е и изключително задължаваща позиция. Няма да скрия, че ми е приятно, че Съюза на демократичните сили се сети за мен, при това ме номинира с толкова ласкателни думи, които не съм сигурен дали заслужавам напълно. Но това, което казах горе на заседанието на НИСЕ, че последните 3 години аз съм изключително ангажиран с сериозна международна активност и напускането на тази международна активност би причинило много сериозни сътресения на хората, с които работя от години. На мен ми трябват минимум 3 дни, за да примисля на спокойствие това предложение. И да реша не толкова за себе си, защото аз винаги съм бил убеден, че служеното на България е дълг на всеки, който е влезъл веднъж в политиката, но ми трябват тези минимум 3 дни, за да мога да реша за себе си как бих могъл евентуално да приключа или, ако не мога, да не приключа тези свои международни ангажименти, защото пак казвам, въпросът не е да напуснеш частен бизнес, въпросът не е в това какво губиш или какво печелиш. Такива въпроси никога не съм поставил в своята кариера. Въпросът е, мога ли без сериозни сътресения, които да накърнят интересите на толкова много организации, на които съм член, да ги напусна, за да се отдам на това, за което съм номиниран. Още веднъж искам да благодаря на председателя Емил Кабаиванов и моля ви, дайте ми това време, за да мога да намеря спокойно своето така истинско и отговорно решение. Оставаш ли на амбразурата? Слушам ви. За тази кандидатура министър-председателя научава в този момент и в този час, в който научавате и вие. За номинацията на господин Петър Стоянов, той научава в този час и в този момент, в който научавате вие. Не мислете за ГЕРБ и за СДС. В тази ситуация трябва да мислим за България. Защото след тази криза, която и този скандал, който се развихри, мислете за това, че има опасност да ни бъдат орязани европейските фондове. И тя е много реална. Моля.
И чак този момент е подходящ на лобитата, които са за орязване на фондовете, например на България, да сполучат. Ако ние излезем с достоинство от тази криза, а с кандидатирането на господин Петър Стоянов, това е достоен изход за България и във вътрешно-политически, и в международен план да мислим за България. Това е най-важно. Благодаря ви. Успешна седмица. Видяхме преди секунди изказването на Петър Стоянов. Освен това, той направи коментар около скандала с съдия Венета Марковска. Петър Стоянов казва: по закон е било възможно Венета Марковска да положи клетва, но председателят на Конституционния съд Евгений Танчев не е успял да реагира адекватно при създалата се напрегната ситуация. И още, цитирам, той казва: законът не бива да се тълкува буквално и трите власти не бива да си пречат, заявява той. Според него ГЕРБ продължава да има доверието на народа и казва: отношението ми към СДС е емоционално, наречете ме консервативен, ако щете, и допълни, че от години не е ходил в централата на СДС. Така, Ива Николова е в студиото и първият ми въпрос... Няма как. Не си изненадана като че ли, че е предложен Петър Стоянов и защо? Бях изненадана вчера, когато обсъждахме, че тази възможност се отнася за Йордан Соколов. Да. Нямаше как да бъде той, защото той се премина на страната на хората, които сформираха партията Демократи за силна България. Не, изненадана съм. От кое? Защо? Ами в един човешки живот може да има ограничен брой фалстартове. Не може непрекъснато това да се случва. Но не е важно какво прави Петър Стоянов. Това се пише на неговата сметка лична. Вярно, пише се много дебело и на сметката на СДС, на първата демократична партия в България. Аз съм изненадана от това, че най-сетне планът успя. Планът кой? Планът за съсипването, ликвидирането, претапянето и унищожаването на СДС като партия. Мислех си, че това няма да се случи, но няколко пъти имаше такива признаци. Особено след създаването. Ти го пророкува в книга и то преди колко? 4 години? 2009 излезе 2009. Да, 3 години. Ами не, аз не съм го пророкувала. В живота има логика. В политиката, колкото и да е налудничава, също има логика. Човек като проследи логиката, стига до заключенията, преди да са се случили фактите. Но редно е да проследим какво означава чувство за отговорност, тъй като на това наблегна Петър Стоянов. Петър Стоянов загуби един абсолютно сигурен втори президентски мандат. Само заради желанието си под някаква форма да натопи свой конкурент, да го накисне. С един доклад, знаете как беше прочетен. Той пък имаше едни театрални жестове: дай ми очилата, намиги, че не знам. Иво Инджев там нещо се опита да чете. От този дебат се срина рязко рейтинга на Петър Стоянов и той загуби. Оттам нататък започна реваншизма. Той искаше да се върне като лидер и се върна като лидер на СДС, но си тръгна без да е приключил мандата му. СДС потъваше все повече и повече. Той се опита да се кандидатира за втори мандат президентски. Точно в времето, в което това беше 2006 година, Бойко Борисов дълго се колебаеше дали да го направи или не. Тогава Георги Първанов му предстоеше битка за втори мандат. Той беше заявил, че ще се кандидатира за втори мандат. А Бойко Борисов се колебаеше. Точно така, да. И от тогава датира, това са незабравими мигове. Знаете ли, има нещо много печално в това да бъдеш дългогодишен репортер, защото аз признавам само един вид журналистическа професия и това е репортерството, никаква друга. То просто няма друга. Много е тъжно да си такъв репортер, защото можеш да предвидиш хиляди крачки напред и те не са винаги добри. Но и много радостно, защото можеш да припомняш на хората. Имаш памет и сега от 28 юли 2006 година датира един разказ на тогавашния кмет Бойко Борисов, който се колебае да стане ли, да се кандидатира ли за президент. Между другото беше почти сигурно, че ще спечели. Почти сигурно беше, че ще спечели. Той тогава се среща с Петър Стоянов. В една вила май беше, някакви кайси. Аз сега ще цитирам, за да не изпадаме в преразказ. Аз преди няколко дни отидох, както казвате вие, разказва Бойко Борисов, на крака, по джапанки, по къси гащи, в Бистрица. От тях
Ядохме кайсии, черпи едно уиски човекът и аз му гарантирах, че няма да се явя на избори. Тогава Бойко Борисов за пръв път заяви, че няма да тръгне на този вод. Тогава той не беше подготвил още партията си, предстоеше нейното откриване в края на годината. А Петър Стоянов обаче е бил доста изплашен от тази възможност да се кандидатира Борисов и си оттегли кандидатурата. Вие споменахте преди малко, колеги, че той е казал, обикалял страната за разпада на синята коалиция. Когато фактите говорят и боговете мълчат, така ли беше, самия Бойко Борисов обича тази сентенция. Петър Стоянов, 8 май 2012 година. Ако този път СДС и ДСБ отидат заедно на избори, аз няма да гласувам с тяхната бюлетина, защото гласът ми ще отиде за Иван Костов, а не за десницата, казва Петър Стоянов. Сега, след като толкова провали се пишат на гърба ти, включително и провал като лидер на СДС, откъдето, когато той си тръгна, много от хората наричаха това дезертиране просто от поста. Как тръгваш отново към пост конституционен съдия? Клетвите на господин Каба Иванов, Кабата, както го наричат свойски в партията, че нито Бойко Борисов е знаел кой, нито те майчиите не са знаели кой. Някакси излиза така, видения получават. Няма да повярвам на това. Готова съм в прав текст, с риск, да поемам всякакви отговорности, да кажа, че не грубата дума, а просто, че истината се укрива. Бойко Борисов не е неопитен политик. Бойко Борисов е политик с 11, вече 12 годишен стаж. И то на високи и много възлови постове в държавата. Той никога не би направил изявление. Ще подкрепя всеки, който издигне СДС. Никога не би направил такова изявление, ако знаеше кого издига СДС. СДС в момента си купува индулгенция. Защото, ако трябва да сме честни, скандала с Венета Марковска, до края, ако трябва да сме честни, го забъркаха от ДСБ. Оттам тръгнаха доносите, оттам тръгна конституционната криза. Друг е въпросът защо опитни политици се хващат и допускат такива груби нарушения на Конституцията. Освен това, още нещо, само да довърша. Моля ви, господа политици, не ни имайте за идиоти, не сме. Не сме. Може би някои с гласуването си проявяват такива симптоми, но не всички сме такива. Емил Стоянов, евродепутат. Вече бивш. Който пише, забележете това кой нормален човек, кой човек с чувство за отговорност, това е брата на Петър Стоянов, да. Би написал мотив за прекъсване на мандат на евродепутат. Първи редовно избран мандат на евродепутати за България. По лични причини. Кой? Значи той по лични причини е отишъл там да става евродепутат. Какво? Да, заплатите са много добри. Съгласна съм. Нека зрителите да знаят това семейство как разполага с държавата. Днес чух, че си е гарантирал с това следващото депутатско место в парламента. Ако това е всъщност... Добре, ако това е, нека да чуят зрителите как това семейство разполага с държавата. Петър Стоянов беше президент. Емил Стоянов премина на страната на ГЕРБ, стана евродепутат от ГЕРБ. Неговата любезна съпруга Маргарита, простете ми, не помня. Тя не му е съпруга, живеят на семейни начала. Добре, да се едно там. Жената, с която жето в България, вече пък ли живея на семейни, но жената, тя се обявява за журналистка, всъщност е говорителка. Маргарита се казва, ще не помня. Маргарита Ралчева. Да, благодаря. И тя стана шеф на кабинета на вице-президента Маргарита Попова. Кога тези хора се срещнаха, запознаха? От кога колежката, както тя се представя, макар че държа да се знае, не ние колежка, Маргарита Ралчева, от кога тя е вътре в правото, президентската институция и прочие. Тя тогава не беше женена още и нямаше отношение с Емил Стоянов, когато Петър Стоянов беше, да речем, прихващаш по някакъв друг начин. Не знае. Така че това семейство, и сега той се оттегля точно в момента, в който ти я издигат Петър Стоянов. Вижте,
Вижте, когато има толкова много случайности, нека да не изпадат в ситуацията, в която изпадна Венета Марковска. Същисани от напрежението, което се създава, да лъжа. Ива, просто не е редно това да се прави. ще минем към случая Марковска, но няма как да не те питам, за да така случая Петър Стоянов. Ако той в крайна краща след тези 3 дни мислил, ял, пил и т.н. Да, ясно. Смисъл, това ние всички повярвахме, че ще мисли и няма да се срещне с Борисов. Кой ще го предложи? Това ли е? Чух ти въпроса. Първо, кой ще го предложи, обаче и второ, той ли погреба СДС? Защото той обвиняваше Иван Костов в продължение на 15 години. Не казвам. Вижте, Иван Костов и въобще СДС управнява 4 години. Те вече 17 могат забравят. Значи трябва да... Да, добре. На първи въпрос. Нещо сам. Кой погреба СДС? Не е Петър Стоянов. Той е... С този си ход не го ли прави на практика? Вижте, снимките от това, което ви четох от 2006 година, знаете ли, те са много интересни. Там стои възторжен Димитър Абаджиев. Човек, който завеждаше Фондация Демокрация при Иван Костов. След това минава в СДС, в момента е представител в Набуко. Изпратен от правителството на Бойко Борисов като представител на Набуко. Напуснал ДСБ. Мария Капон, коалиционен партньор. Колко хубаво. Не, списъка нека знаят хората. Да. Коалиционен партньор в ОДС от Демократическата партия, заместник-председател на партията на Александър Праматарски. Която премина на страната на ГЕРБ преди още да е изтекал мандата и в парламента. Елеонора Николова, заместник-председател на Петър Стоянов, предизвикваше тежки несъгласия в СДС, защото е бив член на БКП, там имат не искат такива хора. В момента член на Боркор също преминала по време на мандата на СДС на страната на ГЕРБ, но не получили удовлетворение. Николай Младенов, те бяха 4-мата, спомнете си, бяха създали общо движение. Днешен бивш военен и настоящ външен министър, заместник на Надежда тогава Михайлова, днес Нейнски. Кой съсипа СДС ли? Знаете ли колко е дълъг този списък? Така. Добре, ние журналистите, които наблюдаваме този процес и пишем прогнозите си преди да са се случили. Вече те са вицове, не прогнози. Сега да те питам обаче, кой ще предложи Петър Стоянов в парламента, след като парламентарната група от частта СДС имат сериозен разрив, съгласи се с самия Бойко Борисов казва, че техният кандидат вече е преминал, т.е. той е ясен. Там е много интересно как ще режат едно решение на две. Там предстоят разкошни юридически казуси. Това на Синята коалиция ли ще бъде сега кандидат или ще бъде на СДС ръководство? Може да се намери един от депутатите на СДС, който да предложи. Долу-горе се сещам как изглежда, но не мога да се сетя името. Че са едни активни в пленарната зала, просто не могат, няма къде. Закриха и кафенето, не дават да се пуши и те не ходят и там вече. Нали? Да се срещнеш някъде, да му кажеш как си бе, човек. Предполагам обаче и припомням на зрителите, има една парламентарна група, тя е необявена на независимите депутати, те нямат 4 броя, уважаеми зрители, те са по-големи от Атака и от Резес, Резес се разпадна, те са по-големи от Синята коалиция. Някой Тагарински ще да е или Яне? Някой политически турист, както искате ги наричайте, номад, да имат много определение. Такъв един човечец ще изпривка с там лище, ще изчете. Само да припомня и още нещо, което ми се струва, че просто под някаква форма, ако може по-прилично, разбирате ли, че не ми е удобно. Та конституция, за нищо няма никой. Ама не може предварително да каже премиера, верно, той е лидер на управляващата партия ГЕРБ, но че ще го подкрепят депутатите. Ами ако не го подкрепят депутатите. Ако не го подкрепят, наистина, народното ние сме парламентарна република и това е първа власт. Парламентарна или премиерска? Конституция. Аз чета какво пише в Конституцията. Конституцията, само преди 2 седмици, даже преди 1 седмица, в крайна краища Конституцията беше смачкана и изхвърлена. Беше суспендирана. Нека да използваме, след като използваме термина импичмент, той дето я суспендира, да бъде импичнат. Днес и Сергей Станишев коментира случая Марковска. Да те попитам, значи според него в момента има тежък конституционен гаф. Тежък.
той заяви, че всъщност няма да предлагат техен кандидат. Защото категорично са, че няма човек да играят в полето на това, както се изказа пък после Ангел Найденов. Ние ще пуснем тези мнения. Това е едно куклено шоу, в което те не искат ужасяващо, страшно куклено шоу, в един шарж, в който не искат да се вкарват. Напълно, според мен, обяснима и правилна позиция по простата причина, че първо те, ако издигнат кандидат, някакъв човек ще му увъртолят името там. То вече, между другото, няма и кандидати. Хората не искат. Не знаят какво ги чака. Кой донор ще ги цапардоса по главата. И второ, не е възможно. Това са депутати с опит. Забележете от БСП. Депутатите от Демокрация за силна България също депутати с дълъг опит парламентарен. Всички те казват, че тук има тежко конституционно, правно нарушение. Тези депутати не могат да си позволят да влязат в такова нарушение. Сергей Станишев днес заяви, че в най-скоро време ще бъде информиран и еврокомисарят Вивиан Рединг, ще бъде информиран и Барозо, ще бъдат информирани ред други еврокомисари и той дори заяви, че е склонен той се притеснява, че скоро ще има втори извънреден мониторингов доклад по този случай. Това е много добра идея. Да се информира Европейската комисия. Но молим така, заради нас, гражданите, политиците, които ще направят това в преамбюла на информацията си, както обичат да се изразяват, да опишат как Европейската комисия спомогна, съдейства, даде всичко от себе си, за да влезем в този газ. Аз предлагам да видим сега мнението на Сергей Станишев. Предлагам ти, след като го изгледаме, обаче, да направиш един коментар. Вижте. ГЕРБ вече изцяло са излезли извън полето на нормалния конституционен процес. Направиха държавата за посмешище и очевидно е, че кадруването в съдебната система се извършва лично от господин Борисов, господин Цветанов и господа Фидосова като изпълнител на този процес. Никой не бива да има никакви илюзии по отношение на случващото се. И до сегашните две кандидатури, които бяха избрани в Конституционния съд, господин Анастасов и госпожа Марковска, са лични назначения на господин Борисов и той създаде тази конституционна криза по същество. Вече коментирах и действията на президента, който постъпи противоконституционно, наруши Конституцията, превърна се в патерица на ГЕРБ, за да им намери някакъв изход от ситуацията. И абсолютно неприемливо е това, което госпожа Фидосова възнамеряваше или възнамерява да прави, да се избере конституционен съдия, без да бъде отменено решението на Народното събрание за избора на госпожа Марковска. Това действително ще създаде основания всяко едно следващо решение на Конституционния съд да бъде оспорено от гледна точка на Конституцията. По-важното е, разбира се, какво следва и за избора на главен прокурор. Ако не знаете коя е кандидатурата на господин Борисов, той публично я обяви всъщност. Промениха правилата. Превърнаха избора в явен, който може да бъде и манипулиран като резултат. И очевидно е, че държат на всяка цена да подчинят съдебната система. Затова аз казах, че и Висшия съдебен съвет, мнозинството в него, не показаха способност да отстояват независимостта на съдебната система. За всички тези системни безобразия, които нарушават фундаментален принцип на Европейския съюз, в най-кратко време ще бъде информирана Европейската комисия. И комисар Рединг, и комисар Малстрьом, и господин Барозо и неговия кабинет. Защото знаете, че България се наблюдава по отношение именно на правосъдието и вътрешните работи. Знаете, че една от основните бележки на комисията в летния доклад беше неспособността българската държава да гарантира разделение на властите и независимостта на съдебната система. Като реакцията правителството не се опитва да направи корекции в досегашната политика, напротив, отива вече отвъд всякакви законови рамки, конституционни рамки. Това трябва да се знае и от нашите европейски партньори. Господин Станишев, след като Бойко Борисов заяви, че ГЕРБ ще подкрепят Петър Стоянов от БСП, ще издигате ли в този случай кандидатура за мястото на Марковска?
И втория ми въпрос е, тъй като казахте, че комисар Рединг и Барозо, мисля, че казахте, господин Барозо, ще бъдат информирани. БСП ли имате предвид, че ще ги информира или вече те са информирани? Благодаря ви. Аз ви казах, ние в тези сценарии няма да участваме. Аз не виждам и кой уважаващ себе си юрист ще участва в един нагласен сценарий. Това е толкова очевадно, не очевидно, няма смисъл. ГЕРБ се опитват да овладее цялата държава. Съдебна власт, прокуратура, независими органи, Българска православна църква, всичко. Това е авторитаризъм. И ние ясно се противопоставяме на тази безкрайно опасна за държавата тенденция, която води към диктатура. На една шайка, която разглежда държавата като плячка, както казах на митинга, която ограбва всички български граждани. Ние сме ясната и категорична опозиция на това, което се случва. И в съдебната система, и по отношение на бита и начин на живот на българите, и в икономиката. И по втория въпрос, сигурен съм, че ще има сигнали от различни посоки. Защото много хора в България виждат това, което се случва. Европейските институции ще бъдат информирани за всичко това. А знаете, че те са безкрайно чувствителни именно по отношение на независимостта на съдебната власт. Казвам ви, по отношение на избора на главен прокурор, ясна е схемата. Направиха един скандал и предизвикаха реакция безпрецедентна на Европейската комисия по отношение на Конституционния съд. Сега вървят с бодри крачки по същия начин към избора на главен прокурор. Ако така продължат, според мен има реална вероятност от следващ доклад, междинен, извънреден за България. Това ли искат да постигнат? Натам са тръгнали. Не виждам кой, уважаващ себе си юрист, ще участва в този сценарий, са думите на Сергей Станишев. И че това в крайна сметка е авторитаризъм в страната. Но юрист е Петър Стоянов, бивш президент. Росен Плевнелиев, също президент. Той не е юрист. Той не е обаче юрист. Двама президенти в края на краищата ще участват като че ли, така ли е, да извадят кестените? Значи единият президент, и двамата са тежко издънили се президенти, като единият се издъни в края на мандата си, визирам другия още в началото. Така че не знам сега, издънили се президенти, пък Конституционния съд едно време, като се провинише някой нали, на някакъв партия пост, го пращаха посланник. По-хубаво да ги пратят посланници някъде, поне тук да не са в държавата самотаят. Но е вярна фразата, и това е най-възловата фраза, че юрист, уважаващ себе си, просто не би влязъл в такава схема. Честно казано, аз наистина в този случай, премиера Борисов наистина в този случай малко полезни ходове има и явно иска да заложи на сигурно, защото това, което направиха президента, подчертавам, президента, това фръцкане, настоящия. Сега, другия президент, но той управлява, все пак е бил начало на държавата, но той е бракоразводен адвокат. Сега аз не знам доколко Конституцията има право с бракоразводното, така, но ако е бракоразводен адвокат, би трябвало да знае, че ако президента, сега парламента, т.е. не отмени решението си за избора, то не е имало половината решение, на Анастас Анастасов и на Венета Марковска, цялото решение наново да се направят предложения и се гласува, влизаме в двуженство. И някъде прочетох просто брилянтна фраза на коментатор, който казва, ние така може да изберем 150 конституционни съдии, който се вреди пръв да се закълне, той да стане. И последно, остава ли, ако той приеме след 3 дни и каже, да, Петър Стоянов, това ще сложи ли тежко петно върху него завинаги? Ще уреди живота, какъв е проблем. Добре. Окей. Благодаря на Ива Николова за този коментар. Продължаваме с БСП. Ангел Найденов също коментира неговите думи. Защо да участваме в тази долнопробна конституционна търговия? Вижте го. Това е не просто политически театър. Това даже не е толкова и една сделка.
Това е дълнопробна търговия, в която не виждаме никакви основания да участваме. Ако бяхме участвали, разбира се, това ще да бъде подкрепа на кандидатурата на госпожа Татяна Върбанова, която се представи блестящо и по отношение на която никой няма никакви забележки. От гледна точка на морал, професионално достоинство, качество, авторитет. Но защо да участваме в процедури, които се оказват параван? Колко струват процедурите на нови предложения, на изслушване в правна комисия, на предложения, на въпроси в пленарна зала и на гласуване в пленарна зала при това, което се случва? Нищо. Нула. Кръгла нула. Уважаеми дами и господа, това, което се случва, всъщност много напомня една фаза от тайните операции, известна като замитане на следите. Фаза, в която се появяват така наречените чистачи. В ролята на чистачите са СДС и съответно кандидата, който те биха излъчили и който би получил подкрепата на господин Борисов. Защото тук очевидно е без значение колко и каква ще бъде подкрепата на парламентарната група на ГЕРБ. Това е жалко. Очевидно, че СДС с това ръководство се превръща не просто в присъдружна партия, те са организация на командно дишане. Тепърва ще се опитват политиците да решат казуса Венета Марковска, който всъщност представлява тежък конституционен гаф не само, а и тежък конституционен проблем за държавата и отражението и към Европейския съюз. Притесненията в политическата класа се засилват все повече, защото не е ясно как ще излязат. Тепърва предстои да разберем в Народното събрание какви ходове ще предприемат. Нека да припомня, че тази седмица се очаква да се гласува и бюджетът на второ четене. Тоест, много тежки политически казуси, много тежки политически въпроси, а в края на краищата имаме един сериозен гаф, който трябва да намери своя модус и своето решение. Като заговорихме за притеснение, очевидно е, че политическата класа се притеснява все повече с приближаването на началото на януари, когато се очаква да се проведе референдума за АЕЦ Белене. Днес обаче имаше ново измерение на търсене на изход, на търсене на решение, на търсене на инструменти, по които трябва да се провеждат референдуми. Вече не на политическо, а на експертно ниво. Движение днес събра експерти, политолози, социолози, учени. Сега можем да кажем, че наистина сериозната мисъл на България, които имат опит в тази си част, имаше и законотворци, за да могат да си кажат тежката дума. Защото когато кажем референдум в България, ние все още нямаме опит. Тълкуваме го единствено като гласа на народа. Но гласът на народа не може да бъде по всяка и една тема. Защото има теми, по които хората не бива да се изказват. Например, би могъл да бъде въпросът република или монархия. Не референдумът е този в край на краищата, който взима това решение. Назад в историята тези решения са взимани с революции. Заради което аз ви предлагам да видим мненията, които успяхме да съберем на политолози, социолози и политици, които бяха днес поканени от Движение днес, за да изкажат компетентното си мнение. Вижте. Упражняването на правото на пряка демокрация е важно както за управляващите, така и за гражданите, така и за опозицията. В един момент, в който имаме слабо управление, в един момент, в който имаме и слаба опозиция, тогава гражданското общество и гражданите би трябвало да се явят един контролиращ орган на цялото това управление, произхождащо от изпълнителната власт или от непряката демокрация. И когато не е дадена възможност за упражняване на това право, на граждански контрол върху тази власт, обикновено имаме граждански протести, а дори през най-новата история на страната сме станали свидетели на гражданско неподчинение. Спорното, онова, което бихме могли да дискутираме сега, като изключим дискусията доколко би била ефективна тази инициатива, е по така някакви основни пунктове. Тоест, колко да бъдат гражданите, които да имат право да упражнят тази инициатива, т.е. да се подпишат. Значи практиките са различни. Но общо взето в Източна Европа
В Източна Европа, например, в Унгария, ако не са 50 хиляди, Полша са 100, в Румъния са 500 хиляди. Но в общи линии аз съм склонен да мисля, че най-подходящото, ако въобще се въвежда тази практика у нас, е да се приеме някаква бройка между 50 и 70 хиляди, с оглед и на населението на страната и на други фактори. Знаете, че влизаме в предизборен период. Това значи едно транслиране във времето с години напред. Не по-рано от 2014 може да очакваме нещо реално да се случи. И това трябва да се има предвид. Така, второто, което ми хрумва и което е доста важно е, че може, без да имаме ограничителни теми, с помощта на пряка демокрация да нагазим в доста неприятни неща. И вместо да ги описвам сега, ще ви дам пример. Представете си община Ахтопол. Референдум дали да строиме масово, включително като газиме Странджа и правиме разни работи. От сега ви казвам резултата. 80 на 100 за. Другия пример, община Несебър. Там знаете какво е общинския съвет. Няма БСП-та, няма СДС-та, има само строители на съвременен Несебър. Резултата го знаем. Трябва да отчитаме две неща. Първото, че референдум има огромна и неограничена във времето легитимираща сила, за разлика от какъвто и да е мандатен избор. Това прави решенията, взети чрез референдум, валидни за поколения, които въобще не са били питани дали искат да бъдат вземани такива решения или не. И второто, когато се провежда референдум, няма никаква възможност за защита на правата на оформящото се малцинство от граждани, които ще гласуват за предложението, което е отхвърлено. Поради това, според мен, налагането на референдумите в политическия живот на България ще изиграе лоша роля, ако няма две ограничения относно възможната тематика на един референдум, възможните въпроси, които да се задават. Две принципни ограничения, искам да кажа кои са според мен те. Едното е, не бива да се провеждат референдуми, по които може да се аргументира и обоснове предположението, че гражданите няма как да направят информиран избор. Всякакви въпроси, касаещи експертност на избора, не би следвало да бъдат подлагани на референдум. Второто ограничение, не бива да се правят референдуми относно ценности, касаещи статуса на социални групи в обществото. Референдум за смъртното наказание, например, не бива да има. Не бива да има референдум, отнасящ се към религиозни права и свободи и каквито и да са морални ориентири на някакви групи в обществото. Категорично за референдумите по регионални и местни проблеми. Тук е кмета на Кюстендил, който може би ще обясни своята практика в тази насока. Що се отнася до референдуми по национални въпроси или особено по международни въпроси, там трябва да сме много внимателни, тъй като ние бяхме свидетели как, тук е единственото ми възражение, между другото, към Цветозар, че не е непременно дългосрочни да са последствията от един референдум. Ние бяхме свидетели в Ирландия, как на няколко пъти се налагаше да се правят референдуми до дупка, докато не се вземе правилното решение. В крайна сметка, последното разширение на Европейския съюз нямаше да се състои, ако ирландците не бяха прегласували резултат от своя референдум. И къде е опасността? Значи най-голямата. Най-голямата е опасността, че може едно активно малцинство да надделее над едно по-пасивно мнозинство. Ярко несъгласие бих изразил с някои от мненията, но това, разбира се, ще стане в момента в разговора, който предстои с Анжелика Цокова, член на Координационния съвет на движение днес. Здравейте, госпожо Цокова, и добре дошла. Благодаря. Госпожо Цокова, аз преди да изкажа всъщност моите резерви към някои от изказалите се днес, само да ви задам въпроса. Успяха ли все пак да се консолидират около определено мнение, върху което да застанат всички? Защото аз останах с впечатление, че не бива върху всяка тема да се прави референдум. Основният като че ли принцип, около който се обединяват експертите. Да.
В интерес на истината, това, което се случи днес, за мен беше показателно, че дори крайно разминаващи се принципно становище и мнения биха могли да се обединят все пак около нещо. И това беше, че всъщност те са няколко основни неща, около които се обединиха, че има нужда от промяна, закона има нужда от промяна, защото за сегашния референдум всъщност е предвиден един непосилен праг, и който го обрича принципно. От друга страна, трябва да се търсят нови възможности за участието на гражданите в държавното управление, което всъщност беше най-важно за нас. Ние инициирахме тази тема да дискутираме и да съберем толкова хора по тази тема, защото имаме опит от нашата национална гражданска инициатива. Оказва се, че гражданите дори да спазят закона по начина, по който той е конструиран, няма никакъв шанс да успеят или да се развие нещо. Тоест закона се оказа в един определен момент абсолютно кух и неработещ. Само да кажем, че даже не е задължително дори да бъдат събрани равния брой на гласувалите на парламентарните избори плюс един, за да бъде легитимен референдума, дори няма задължителен характер, защото в закона е написано, че всъщност по съображение на Народното събрание ще бъде казано да или не. Да, ще бъде гледано. Това е абсолютно. Само да ви попитам, казахте, че втората тема, около която са се консолидирали представителите, е било, че трябва да се намали все пак броя на тези, които ще гласуват на референдум. Основното нещо, около което всъщност в края на дискусията се обединихме, че трябва задължително да се направят законодателни промени, че едното нещо са праговете, другото е, че трябва да има задължителност. При положение, че се спазят всички условия на закона, трябва да има задължителност за изпълнение, защото в нашия случай с националната гражданска инициатива точно това няма. Всъщност няма реакцията на институцията. Нямаме обратната връзка. Всъщност ние сме изпълнили абсолютно всичко по закон, но в крайна сметка вече на финала 2 години очакваме някакъв отговор, който не се получава. Така. Аз ви питам, защото днес Юлий Павлов заяви, даже преди малко го чухме в неговото мнение, че всъщност се притеснява, че ще се получи следното. Ще има едно активно малцинство и едно пасивно мнозинство, което трябва да изтърпи решението на активното малцинство. Но не е ли така и на изборите? Имахме избори, на които са гласували малко над 2 милиона човека, а останалите всъщност 5 милиона трябваше да изтърпят резултата на тези гласували. И даже имаше упреци, че малцинствената част, по-скоро те, които са, да речем, етнически, примерно, роми, мюсюлманите и нататък, техният глас е при всички случаи активен, а тези, които висшисти и не знам какви не гласували, те били фактически потърпевши от решението на тези малцинства. Но това е демокрацията. Това е демокрация. Всъщност, за нас, представителите на гражданско движение днес, както и предполагам за всички неправителствени формации, едно от най-важните неща е активността на гражданите да бъде демонстрирана на избори. Ако не гласуваш, край на краищата си търпиш последствията. След това си търпиш последствията. Разбира се. Не можеш да очакваш някой друг да ти свърши работата. За съжаление обаче, това ми се струва, че едно от налагащите се състояния. Хората не гласуват, не участват, нямат активна гражданска позиция, не отстояват правата си, след което обаче мрънкат. Идеята е наистина да се активизира този процес, за да може гражданите свободно да изразяват своето мнение по важни за тях въпроси. Кои бяха интересните мнения, които са като най-продуктивни, които биха могли да променят закона така, че той да е работещ? Основното нещо, разбира се, трябва да се помисли. Не трябва да се взимат прибързани решения. Аз не съм специалист в тази област. До 2014 има време, както каза всъщност Михаил Константинов. Но самия факт, че професор Константинов днес водеше един от панелите, той е човек, който има богат опит. Идеята на днешната среща беше по-скоро да се срещнем и с неправителствени организации, които биха искали да участват в подобен процес, защото демокрацията е рязко застрашена и в момента представителната
демокрация непрекъснато търпи все по-голям регрес. Доверието на гражданите в нея пада. Пряката демокрация пък няма законодателна инициатива. Всъщност идеята е да по някакъв начин с участието на граждански, неправителствени организации, експерти, да се обмисли този въпрос, да се внесат законодателни промени, така че да направим закона работещ. Това е, може би, една от основните цели. Това ще стане точно така. Ние имаме намерението в най-близко време, до края на месец януари, всъщност на базата на тези срещи с различни неправителствени организации и експерти да предложим нов вариант. Това, което казвате в момента, изключително много ме радва и ще ви кажа защо. По принцип гледам да не си позволявам такива крайни изказания, но всъщност за гласът на народа законът ще бъде изработен от обикновените хора, от експертите, а не от политиците. Така това наистина е един напредък. Да. Очевидно е, че политиците са изработили закон, който им върши на тях работа. Сега остава и гражданите да изработят закон, който върши на тях работа. Сега, направи впечатление, че като че ли всички бяха против този закон, който е в момента. Но той, нали, политиците го изготвиха в края на краищата. Сега трябва да се изтърпят последствията. Малко странно е наистина, че точно в края на мандата на тройната коалиция прият почти като прибързано решение изглежда, е прият този закон 2009 година. Значи той някъде май месец беше прият и публикуван на юни месец, публикуване в 44-ти брой на Държавен вестник от 2009 година. И ние непосредствено в следващата година точно решихме да проверим до каква степен той ни дава някакви възможности за участие в управлението на държавата. Оказва се обаче, че това принципно не е така. Добре. Последен въпрос наистина. Вие казахте, че ще участват експертите. Все пак бивши политици ще участват ли? Защото има много. Например, сещам се, че Емил Кослуков беше един от авторите на предния закон за референдумите, който не мина в Народното събрание. Това беше малко след като се отцепи новото време от НДСВ. Но неговия вариант тогава казваха колегите му, че всъщност е доста добър. Аз предполагам, първо предстоят разговори, разбира се, но ние държим. Гражданско движение днес има намерението да постави този въпрос на широко гражданско обсъждане. Разбира се, всеки, който има някакъв продуктивен принос, е добре дошъл, защото това е в името все пак на българските граждани и се надяваме по този начин, чрез едно по-широко обсъждане, нещо, което политиците не правят винаги, защото да речем референдуми или подписки или инициативи са инициирани до сега само от неправителствени организации и от партии, никога от управляващата партия, което означава, че по някакъв начин трябва да приобщим всички да се съберем заедно и заедно да решим този важен за българските граждани проблем. Добре, аз благодаря на Анжелика Цокова от Движение днес за хубавата инициатива, която са предприели, дами и господа, да направят закон за референдумите след широко обсъждане, гражданско обсъждане и експертно обсъждане. Като че ли беше време наистина, защото това е гласът на хората и гражданското общество. Поздравления! Ние преминаваме към следващата тема, дами и господа, и тя е свързана с добрите храни. Днес Гергана Добрева беше на такъв форум, на който бяха обсъждани качеството на храните. Така е, Валю. От тази наистина сериозна тема референдум и закони, съвсем естествено може да преминем към темата за това какво си слага всеки един от нас на масата, доколко е чиста храната. Една много широка дискусия, която не се повдига за първи път, беше инициирана от министър Мирослав Найденов с представители на браншовите млекопроизводители и преработватели и освен това с представители от Агенцията за безопасност на храните, експерти и диетолози. Тази среща беше провокирана от една наредба. Наредба, която ще влезе в сила от 1 януари, наредба, която касае млечните ферми, т.е. дали в млекопреработвателните централи, там където се произвежда сирането, кашкавала, нещата, които ние всеки ден си купуваме от магазини, си ги слагаме на масата. Не си купуваме, да бъдем честни, и сирене рядко си купуваме вече. Валю, купуваме си, поне майките с малките деца си купуват. Сирене, просто там е калция, няма как. Къде си видяла майки с самуни, с сирене да ги носят в турбите? Аз не съм ги виждал. Може да не е самон, обаче е много важно това, което си го сложиш, какво съдържа вътре. Дали наистина е направено от чисто мляко или е направено
с някакви добавки. Аз предлагам да чуем мнението на министър Мирослав Найденов, който казва, че върху млечните продукти, които съдържат растителни мазнини, трябва да се сложат етикети като на цигарите, вредно за вашето здраве. Тази дискусия ние не я водим днес за първи път. Тя наистина беше подета от една страна от медиите, от друга страна от браншовите организации на животновъдите. Имаше доста разгорещени спорове, поляризиране на мнението по отношение на бизнеса. Преработвателният бизнес се раздели за и против. Аз не би трябвало да вземам страна. Мисля, че експертите, тъй като може би не аз съм най-големия експерт, тук има и представители на Агенцията по храните, технолози. Това, което аз като министър искам да защитим, разбира се, благодаря и на медиите, не само на 24 часа, на всички останали, които сте тук, за това, че виждам интересът е много голям, трябва да защитим преди всичко интереса на потребителя. И ако почнем да разсъждаваме тук, къде е интереса на потребителя, някой ще каже, да, аз лично смятам, че най-големият интерес на потребителя това е да консумира здравословна храна. Определено категорично. Аз съм го заявявал и друг път, макар че мога да си навлеча неприятности от това, казвам го и съм учил 6 години, за да го кажа, защото някои се опитват да го кажат без да са учили. Влагането на растителни мазнини в млечните продукти не е полезно за човешкото здраве. И ако нямам тази власт, макар и да съм министър, някой смята, че имаме много голяма власт, мисля си, че както на цигарите слагат вредно за вашето здраве тютюнопушенето, влагането на мазнини растителни в млечните продукти трябва да носи подобни етикети, но не сме доживяли до това. Затова, тъй като ние не можем да сложим такъв надпис, започнахме оттам да ги разделим. Разделихме ги на щандовете, за да знаят потребителите тези с растителни мазнини кои са и тези с животинските мазнини кои са. Разбира се, след поредица от търговски трикове, и това е точната дума, поредица от търговски трикове, това сепариране, това разделение, му намерихме цаката типично по-български, започнаха да се появяват. След това знаете, че имаше и в наименованието, не можеше, примерно, или не може и в момента да се казва, примерно, бяло саламурено сирене, ако има палма в него. Почнаха да се рисуват бучки сирене, така да имитират опаковката на оригиналните продукти. Големия срам и резил да се експортира в България, да се експортира извън България запазената търговска марка бяло саламурено сирене с продукти, съдържащи палмова мазнина. Но всичкото това е един процес, който ние, когато го стартирахме, знаехме, че няма всъщност няма да е лесна тази битка, да запазим първо марката, името, да не го урезилим и второ да не подвеждаме хората, защото от това сигурно трябваше да почна и се извинявам, че не започнах с това. България е на първо място в Европейския съюз по сърдечно-съдови заболявания и смърт, причинени от тях. И това го казвам на тези отново, които нямат компетенциите, не са учили за това, да знаят, че един от основните причинители за това е режима на хранене ни и некачествената храна. Некачествена, тя е безопасна определено, но като отговаря на критериите за безопасност, но определено не е качествена. Срам за България саламуреното сирене да бъде с растителни мазнини, каза министър Мирослав Найденов. Наш гост в студиото е доктор Венцислава Тасева, която е изпълнителен директор на Заместник изпълнителен директор, да, простете. Вие сте органа, който ще контролира мандрите, в които от 1 януари вече трябва да изпълняват новата наредба. Точно така, ние сме единствения орган, да. Веднага искам да ви попитам, как ще се упражнява контрол
и какви естествено глоби ще се налагат на тези, които са нарушили наредбата? Контрола, който днес, от кръглата маса, която се проведе днес, между Министерството на земеделието и храните и бизнеса, се коментира, че контрола, който ние ще проведем, ще бъде драконовски. На практика глобите са много големи. Ако те се допуснат от физически лица, те са от 15 до 20 хиляди лева. Ако са от юридически, са до 120 хиляди лева. Като при повторно нарушение, ако ние при контрола установим повторно нарушение на изискването на наредбата, ще следва затваряне на предприятието. До сега толкова строга мярка и санкция не е имало. И защо това е така? Защото наредбата е много важна. На практика ние направихме наредбата за потребителите. Защото много е важно една майка, когато купува сирене или мляко на детето си, да е сигурна, че ще му даде незаменимите вещества с това, че точно млечен продукт му дава. Или домакиня, която си е купила масло, за да направи вкусна баница, а след това няма нито мирис, нито аромат, нито вкус и се оказва, че е имитиращ продукт. Знам, че в момента вие сте като експерт, обаче няма да как да ви попитам като гражданин, като вие имате деца сигурно и няма. Кажете ми, замислила ли сте се, че тези майки са убедени, че в край на краищата това, което е с палмовото масло е вредно, но го купуват от икономически съображения, че всеки иска да си сложи за 8-9 лева сирене на масло, но не го прави от икономически съображения. Кое всъщност е по-вредно? Това, че са непоносимо скъпи цените или че са вредни? Аз мисля, че един родител, когато взима решението какво да сложи на трапезата и ако е затруднен финансово, той рядко ще купи качественият продукт, но мисля, че ще избере него, а не имитиращия продукт, който безспорно не е полезен за здравето и хората си мислят, че се купуват сирене или кашкавал или мляко, а всъщност те си купуват един имитат. Ние не напразно ги нарекохме имитиращи продукти. Нали? Имитат, който създава илюзията, че взимаш необходимите вещества, а това не е така. Когато и животът ни излезе от сферата на имитацията, може да ядем и хубав продукт. Валю, знаеш ли, днес на тази среща ние имахме възможност всички участници в срещата и всички журналисти да опитаме един кашкавал, имитация на кашкавал и един абсолютно истински кашкавал с продукт от качествено прясно мляко. Растителният кашкавал, той съществува в Западна Европа. Отдавна даже има хиляди диети направени. Искам да ти кажа, че вкуса беше абсолютно различен. Да не говорим това, че и вида беше различен. И аз веднага, доктор Тасева, бих искала да ви попитам. Има си кашкавал от растителни мазнини в Европа от 50 години. Но той не се нарича кашкавал. Но той не се нарича. Кашкавал е български термин. Как го бяха кръстили? Всъщност термина, който се използва в другите страни е сирене. Това не е сирене. Това е продукт с растителни мазнини. Това е имитация. Просто имитация. Аз искам нещо друго да ви попитам. Министър Найденов каза, че е започнало търговските трикове, разместване на местата в търговските вериги на един вид хранителни продукти и на друг вид хранителни продукти с идеята да се заблуди потребителя. Дайте вие като експерт някакъв съвет на хората, които влизат в една търговска верига. Как биха могли да се ориентират кой продукт е наистина с мляко и кой е имитация? Аз мисля, че те първо трябва да започнат от щанда, от който да пазаруват. Млечните продукти са на отделни щандове. Там е упоменато с табела, пише млечни продукти. Имитиращите продукти, вече от влизането в сила на наредбата, също са отделени на отделни щандове. Те са вече ги има по магазините. Табелата е имитиращи продукти, съдържащи в състава си мляко. След това, когато вземем дали имитиращо сирене или имитиращо продукт кисело мляко и така нататък, по никакъв начин на етикета няма думичката мляко. По никакъв начин в състава няма нито съдържание на млечни мазнини и протеини, нито млечен, дори под формата на картинка. Дали крава или овца, ако е от овче мляко. Защото изискването на наредбата е по никакъв начин, не само чрез наименованието, а чрез картина или някакъв друг начин потребителя да бъде подведен. И не напразно има защитени наименования в наредбата. Това означава, че сирене, защото другата цел на наредбата
Ние трябва да запазим това, което традиционно произвеждаме в България. Ние не се славим с много неща, за съжаление. От векове произвеждаме кисело мляко, сирене и кашкавал. Тези традиции ние трябва да ги запазим. Примерно днес вкусовете, за съжаление, на нашето младо поколение, те повече обичат йогурти, кремчета, млечни десерти, но когато един такъв продукт, произведен в друга европейска страна, дойде тук на нашия пазар и той е етикетиран кисело мляко, детето мисли, че консумира кисело мляко. А това не е така. Валю, ти, ако искаш да зададеш някакъв въпрос? Моят въпрос е следният, че в края на краищата аз в магазините, които ходя, особено пазарувам от големите вериги хипермаркети, които са за поради икономически причини, да наблегна върху това. Там, където се купува моето любимо растително сирене, с което се изхранваме до този момент, нямам особено проблеми. За информация на министъра и на всички, които са толкова много притеснени. Там никъде не пише мляко. Какво точно ще проверявате? Всъщност, наредбата е точно това. Потребителя да има избор. Който иска млечен продукт да си го купи. Който иска растителен, това, което казвате. Има щандове, където има млечни вашия любим растителен продукт, който в никакъв случай не е сирене и кашкавал, да си го намери и да си го купи. В момента до сега с нормативен акт, български законодателен, подобна норма не е регламентирана. Това се случва за първи път. Добре. Дай Боже, действително, това да не промени от тук насетне цените, защото аз имам един голям страх, че всяка една нормативна наредба, която влезе, накрая в крайна кращата храните стават непосилни. А онова, от което имат нужда гражданите, не е даже да поевтинеят дрехите, не е да поевтинеят, а просто храните да бъдат полезни, защото наистина изнемогва в момента България. Иначе инициативата е хубава. И дай Боже, тя да не промени самите цени. Иначе ви поздравявам за това. Доктор Тасева, сърдечно ви благодарим за участието. Надявам се вашия коментар по тази тема да бъде изключително полезен на всички наши зрители. А ние продължаваме с коментарите и с мнението на диетолозите и на хората, които произвеждат и преработват мляко. Какво казват диетолозите? Нека все пак да кажем. Те от кое са притеснени? Валю, те са изключително притеснени наистина от наличието на растителни мазнини вътре в продуктите, които се предлагат в нашия пазар, но ще чуем сега компетентното мнение. Какво е мнението на бизнеса? Аз представлявам Асоциация на млекопреработвателите, която преработва по официални данни на Министерството около 70% от декларираното мляко в Република България. Разбира се, че при нас имаше също различни мнения. Но колегите, които днес още трябваше да дойдат, една голяма част отказаха да дойдат. Тя ще ви кажа защо. Защото казаха, в края на краищата в България има ли фактически политическа воля, при положение, че един нормативен документ е приет. Добър, лош, имало обсъждане, имало е дебати, полемика и така нататък. Щом е приет от тук нататък, ако една държава иска да се уважава себе си, трябва това, което е наложила като нормативни документи, трябва да влиза в сила с всичките последствия. Защото чуваме, че ще има отлагане и така нататък. Ако препоръката на комисията е 1 януари, 1 януари ще дойде. Затова становището на нашата асоциация е, че ако нещо се приема, то трябва да следва своя път и да се изпълнява, без много маньоври. А до момента на приемането е момента, когато да се обсъждат, да се водят дискусиите за, против. И ако в края на краищата правителството приема тази наредба, има политическа воля и се приема, от тук нататък трябва да започне своето изпълнение. Иначе по ползата от чистите храни, аз смятам, че в тази зала няма хора на различно мнение. Другото е малко повече бизнес, сигурно, с добавките, но в края на краищата ние имаме и трябва да защитиме. България има няколко продукта, за разлика от Франция, Германия, които имат сигурно по 100 традиционни продукти. Ние имаме няколко. Киселото мляко, което се знае и е написано още отпреди какво трябва да съдържа. Сирането, дали ще се казва бяло саламурено или сирене, всеки един потребител в магазина, в ресторанта, той оприличава под името сирене това, което е бяло саламурено сирене. Без маньоврите на наименованията.
Другия продукт е кашкавал. И спираме до тук с букета на продукти, които се познават и се познават извън рамките на България. И ние тия продукти трябва да ги запазиме, ако искаме да сме една страна уважаваща. Искам да кажа, че е много важно да се включва в информацията на млечните продукти дали тази растителна мазнина, която замества частично млечната мазнина, е частично хидрогенирано растително масло или е тропическо масло, като например палмовото масло. Защото частично хидрогенираното растително масло е значително по-вредно от палмовото масло. И слагайки всички растителни масла под едно название растително масло, ние допълнително заблуждаваме потребителите, защото в частично хидрогенираните растителни масла има трансмасни киселини, които са значително по-вредни от наситените масни киселини, които се съдържат даже и в палмовото масло. Защото трансмасните киселини не само, че увеличават тъй наречения лош холестерол, но и намаляват тъй наречения добър холестерол, т.е. сърдечно-съдовият риск е значително по-висок. Последните проучвания категорично доказват, че и палмолатиновата киселина, която е наситена масна киселина, също има вредно действие, също увеличава сърдечно-съдовия риск. Тоест, да, но все пак най-вредният ефект е на частично хидрогенираните растителни масла. Категорично трябва да има разлика в етикетирането на тези храни.